О, пак ли виждам и разваляш предаването? Здравей, Николета. Нищо не развалям. Даже може, например, да съм ти от полза. Нека бъдем малко по-естествени, колкото и да ти е трудно на теб. Нека се успокоим. Нека седнем на земята. Луда ли си, бе? Какво правиш? И да се слеем с природата. Какви са тези пози, бе? Айде, давай! Моника, с тази поза няма да изкараш нито лев. Аз мога да ти покажа няколко, но не са за тук. Алхич не те е разчекнал футбола, както и да е. Виж ми, корема вече ме лечи. Николета, не... Ай, махни се, аз мога! Ей, впечатли ме. Извинявай, но трябва да вода. Здравейте, аз съм Моника, а вие гледате Папатаци. Преходен интернет хумор без излишни претенции. Така ли ще водиш? Да. Ставай. Комплексирам ли те? Ето какво няма да видите днес. Днес в епизода няма да видите как не се вади телефон от тоалетна, нито човек си рита главата с крак, нито фотосесия в локва с надуваемо фламинго. Вместо това ще ви покажем, водата не е за пиене, пърдяща коза. И бягството на един сърдит валяк. Спри, не си отивай, ще ни бъде тъжно. Останете с нас, за да видите нови неподозирани висоти от жени зад вулана. Уважаеми зрители, сега ще изненадам колежката, като взема думата и не я дам до края на анонса. Предстои да видите нови интернет-клипове, запечатали неподражаемия гений на жените шофьори. Аз съм спокойна, защото съм с рейса. Гледайте за жените и колите. Е, колко е хубаво така, като мълчиш. Да поговорим за жените и автомобилите. Въпреки, че като видиш нещо такова, някак си оставаш безмълвен. Това явно е гаджето. И явно планът е да си убираме крушите, пардон, бронята и да офейкваме. Повечето жени зад вулана имат трудности с неща като регулировчици и с паркиране. От 15 минути го гледам това нещо, не се сдържах и вече снимам. Това е жена зад вулан. Жените имат талант да превръщат елементарни дейности в невъзможни, след което и да се отказват. Виждали ли сте женски парктроник? Паркиране по слух. Естествено, сред жените има и добри шофьори. Дори тирове карат. Искам да поздравя всички тираджи, камионджи, тези, които карат бусове и коли, изобщо като цяло всичко, които сме на път. Нека Бог да е пред нас и да ни пази. Да, добре е Господ да ви пази. И нас. А сега това е от мен. Треп, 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 трепни, трепни, трепни и не, че не бити. И заспачена декал яган, циглане, албуци, че макари на трен. Барбити си ти, ей, треп, треп, трепни, трепни, ма само трепни и ячо за тебе да умрем и свече да ти грем. Все пак трябва да им се призная, че понякога намират много практични решения, като миене на колата по време на дъжд. Но друг път са просто безпощадни. Леко бариера има. Билета трябва да сложиш, но тя няма да се вдигне, защото ти я щупи. Чакай, кола идва отзад. Какво правим сега? Ясно. Чао, мили дами. И не правете това не от дома, ами никъде. Ники, ти умееш ли да паркираш по-добре от жените, които видяхме? Миличка, моите коли паркират сами. Не ми се налага да ги паркирам. Просто стандарта е по-висок. Ау! Сега, освен смотана, се чувствам и бедна. Така си е. Това беше всичко от мен. Ще се върна след седмица, като изгубен багаж. Сега ще мога да се довърша предаването на спокойствие. Като изгубен, не като изхвърлен. Изчезни.
И така, нека продължим.